екозащитниците казват, там нещо ще нагнетяват, те ще отровят водата. Разбирате ли, хората много са по-склонни да приемат, че ги лъжат за пореден път и да повярват на такива, поред мен, неоснователни, в голяма степен нагнетяващи обществено напрежение лъжи за отровни, канцерогенни и така нататък химикали. Това не е истина. Всъщност, голямата част от тези химикали са едни лубриканти, едни химикали, които се използват в козметичната промишленост, които ние всеки ден използваме, които в плувните басейни и така нататък. И те целят само да направят процеса газа по-извлекаем. Тук са и най-големите беди, най-големите опасения, че тези свръхвисоки налягани и тази експанзия на вода под, с разтвори, с токсични вещества, плюс освободените части от шистовия газ с неговите присъщи замърсители, това са серата или сероводорода и на английски hydrogen sulfur, това е което е сероводорода, и амоняк. Това, което ако попадне в водоносни хоризонти, водоносни резервуари в по-горните нива, които се използват за питейно, битово или друго водоснабдяване, вече ги правят негодни. Или в шистоносния, газоносния шистов пласт задължително се съдържат повишени количества уран. Заедно с него и продуктите на разпадането на урана. Това е радия и радий 226. Това е изотопа, който е с период на полуразпадане 1620 години и който е абсолютно недопустим да присъства в питейните води и водите, които се използват за такива. Ако отработената вода не е опасна, както твърдите по ваша информация, какво би следвало да се прави с нея? Ами може да се пусне по вече кръговрат на природата. Може да се използва за напояване, примерно. Може. Значи този резервуар е най-силно уязвим тук, където с червено е показан този новопазарски блок, който се дава на концесия или беше даден на концесия за проучване от компанията Шеврон. Няма по-рисковано, по-натоварено с рискове, по-опасно пространство от това. Първо, защото водоносната система, която покрива тази огромна територия от 20 000 квадратни километра, се подхранва от тук. От тук, всъщност, тази система се зарежда и пренася вода във всички посоки. Моите колеги хидрогеолози бяха изчислили, че за един месец жителите на този регион, които протестираха срещу проучване за шистов газ, самите техни домакинства при най-елементарно използване на, да кажем, перилни препарати като Веро, ако използват по един литър Веро на месец, то някъде около 15-20 хиляди литра от този опасен химикал влиза директно в тяхната питейна вода. И това е само поради липса на каквато и да е канализация, битова канализация в този регион. И според изчисления на наши колеги химици, хидрогеолози, които провеждат доста активен мониторинг на подземните пресни води на този хоризонт, около 50% от водите в този хоризонт вече са замърсени химически. Значи, колкото и да се замърсява с тези ями, които се копаят,
Замърсяването не може да стигне на 100-150 метра, където са кладенците и черпим водата. Мисля, че няма сравнение. Няма място за сравнение. Това са коренно различни неща. Едното говорим за жестока намеса на химията, а другото е биологично. Имате ли такива данни, че съществува подобно замърсяване във вашата община? Не. Не. Няма такива данни. Ако има данни, то би трябвало тя само да... Би трябвало ние да сме запознати като ръководство. Значи, във вашата община такива данни? Не. То няма. Сега няма. Не. Няма абсолютно никакво замърсяване от попадането на отпадни води в хоризонта. Четвам от 100-150 метра водата и няма абсолютно никакви поражения върху нея. Няма такова нещо. Това просто не е вярно. Нашето категорично мнение е, като българи, че всички компании трябва строго да подлежат на непрекъснат мониторинг, на контрол на цялата дейност, включително какви тръби използват, какви химикали използват. Като този мониторинг се прави от независими експерти. Като се прави от най-различни експерти в различни области, но те не трябва да бъдат зависими. Не трябва да имат никакви връзки с тази компания. Те трябва да защитават националния интерес. И трябва да са учени, за да могат с данни, химически данни, аналитични данни, да потвърждават или да отричат присъствието на замърсители в околната среда. Била подземна, била надземна, въздух, почва, води, всичко. На повърхността технологията може да бъде контролирана. Нали, по отношение на изготвяне на разтворите, по отношение на начина, параметрите на сондиране и така нататък. Но изтичането на разтворите се добива, ние знаем, че това е много по-вреден, отколкото примерно въглероден диоксид, но в дълбочина това просто е трудно осъществимо, тъй като никой не е и най-добрият специалист. Не може да гарантира, че между ново създадената пукнатинна система и първичната такава няма да се осъществи връзка. Обратно. Най-голяма е вероятността такава да се осъществи, такава да се създаде и оттам да се, ако не веднага, то след 10-15 години, да се осъществи миграция на флуидите долу и вертикална посока към водоносния хоризонт. Трябва да разбира се, да се разчита на един такъв режим на взаимоудовлетвореност, при който и обществен регулатор получава достатъчно данни, но това е един съвместен процес. Нито има особено място независим пак поради ред причини, че този независим пак ще осъществява контрол чрез средства, механизми и апаратура, която компаниите, т.е. няма нужда той да дава независима система, а те просто трябва да се интегрират тези системи, както и във всички други рискови дейности, които има. Тези проучвания трябва да се разрешават само на базата на много детайлна оценка на геоложката ситуация. Такава оценка не ми е известна, някой да е прави в България. Още по-лошото е, че държавната власт никъде не говори за такава оценка и не се интересува. Аз като експерт многократно съм заявявал, че в България няма условия за намиране на шистов газ в количество, които да представляват промишлен интерес. И след като е така, питам, защо трябва да се проведе проучване? Първото нещо, което трябва да стане,
И това е всъщност и принципа за предпазливостта, който е залегнал даже в европейското законодателство. Когато нещо се приема, че дори има някаква вероятност да бъде опасно, то се забранява, докато тази вероятност престане да съществува. Трябва да е абсолютно сигурно, че то не вреди. Тоест не е работа на хората да доказват, че компаниите им вредят, а обратното, компаниите трябва да докажат на хората, че не вредят. Искаме доказателства, значи няма как да се появи бензен в кръвта на хората, които са близо до кладенците, няма как да се... Той просто няма откъде да се вземе. А когато го намираме и в почвата, тогава вече за какво говорим? Някои твърдят, че добива на шистов газ е безопасен, когато има строг контрол. Как бихте коментирали? Даже не искам да го коментирам. Защото хиляди примери може да дадем и за контрола, който може да е в България. Въобще, да, за нормалните държави сигурно е така. Макар, че не точно в тези нормални държави виждаме последствията. А пък при нас още повече. Не мисля, че това ще повлияе. Значи, за мен трябва да има гласност, трябва хората да знаят и да не се съгласяват с това, което искат да направят. Много неща могат да се направят. Първо, това, което е най-важно, разбира се, дебата да се деполитизира, за да се измъкнат от него всички тези интереси, които не позволяват обективното и балансирано запознаване, тъй като България от много години е извън нормалната процедура на обществен дебат, т.е. дебата между общество, правителство и компании, особено в сферата на проучване и добива. В България ние нямаме тая склонност към риск, нямаме склонност към иновацията и поради тази причина така, минаваме от едната крайност на осанна до другата разпни го, без да реално да разпознаеме истинските си възможности и да отделиме онова, което опасно и реално може да ни заплаши като интерес от това, което може да ни направи по-състоятелни. Трябва да знаем какви са нашите природни ресурси. Това всяка една държава го прави, независимо от това дали решава да ги използва в момента или решава да ги остави за подходящ момент, когато да ги използва. Аз бих се изразила, че това е нещо като нашата осигурителна полица. В контекста на комерциалната задача, която преследва всяка една от международните корпорации, нека с няколко думи да разгледаме как се разви този въпрос в Съединените американски щати. Защо спирам вниманието ви върху това? Защото от няколко месеца насам, реално и американският посланик, и всеки, който използва термина, всеки, който използва фразологията, ме, вие не искате ли да разберете дали имате залежи на газ в вашата територия, не искате ли да узнаете какво имате там, това е за мен конкретен израз на американска лобистика. Лобистика именно на тези компании, които в момента коментираме, в момента концентрираме вниманието си върху Шеврон, защото Шеврон е фирмата, която спечели концесията и в момента дава луди пари
за, както в Брюксел, в Европарламента и в Еврокомисията, голям брой фирми, които се занимават с шистова технология, са работили много ловко със своите документи, намалявали са себестойността на производството, увеличавали са количеството газ, което се извлича, говоря за данни, в резултат на което те пускат акции на борсата и тези акции се изкупуват, защото по тази документална информация могат да се получат бързи пари. Но факт е, че ако първата година може да има печалба, следващата половин година се намалява с 35%, а до края на третата година с 75% изобщо печалбите от подобно производство. В резултат на което, ако съответната фирма е пуснала на борсата акции в посока, свързани с шистовата технология, имало хора, които се купили, станали са акционери, но фирмата по тази причина, която преди малко обясних, поради изчерпване на газа от шисти, в един момент е пред фалит, намира начин, ако успее бързо да продаде акциите или собствеността на следващия хитрец. В България по принцип собственика на земята не притежава подземните богатства. Той притежава земята на 50 см от повърхността й. Тоест, отдолу това нещо вече не е негово. Всеки може, в смисъл, то принадлежи на държавата. Не може собственика да се противопостави. Той може да се опита да се договори с фирмата, която иска да сондира на неговия парцел. И тук не говорим за фракинг, защото фракинга може да дойде под вашата земя от 2 км. Тоест, хоризонталния сондаж, вие на практика даже може и да не го виждате. И отдолу, точно под вашите земя и къща, да има хидроразриви и фракинг. Защото те се правят в хоризонталната част, когато става въпрос за добив, говорим. Така че това нещо по никакъв начин човек даже няма и да разбере. Той няма и доказателства дали отдолу има или няма. Не може да попречи, защото ако собственика откаже на неговото място да бъде разположена сондата, става въпрос, първо се стига до договорка с него, фирмата предлага да му плати, обикновено предлага да му плати някакъв наем. Ако не се разберат за цената, фирмата отива при областния управител, който определя на каква цена този имот да бъде отчужден. Оттам нататък той просто бива насилствено отнет и това е. Факт е, че в момента американските фирми се опитват да извлекат печалби от своите загуби на американския пазар, в резултат на което работят в няколко направления. Първото е политически правителство, подобно на българското, което, за съжаление, е прекалено обвързано с различни външни интереси и е податливо на външен натиск. Второ, елемент, който помага в момента на американските фирми, е факта, че Европейския съюз на практика е разединен и в момента проблемите са свързани с финансовия пазар, с фрагментацията, политическата фрагментация, която разделя богати и бедни държави в Европейския съюз. Свързано и с един много важен и, бих казал, изгоден за американските транснационални, бих казала, фирми. Факт, че 2012 година в Европа ще се проведат безкрайно много избори. Избори, които блокират на практика естествената дейност на държавите. И като разглеждаме България в контекста на европейските процеси, бих казала, че в обща линия съм малко оптимист по отношение на използването на разрешаването за проучване и добив на шистов газ в България, защото в момента ГЕРБ на всяка цена ще се стреми да тушира всякакви конфликти и всякакви скандали, които биха довели до тяхното компрометиране. И ми беше възложено да дешифрирам бреговата зона. Има една спектрална зона в снимките, където са правени, пета зона. Това е зоната, при която се елиминира синия свят на морето.
И морското дъно излиза направо, като на, както е тук на сушата, ето тези структури, така и долу. Тогава установих, хай да говоря, нещо бях на цял екип, но аз ги предложих. Ето вижте, няколко структури. Тук в Северна България, Калиакра, нали, всичките тези, които сега ги взеха английска ли, пак американска фирма ли, казват, ние имаме търговско откритие. Какво търговско откритие, когато са отишли в геофонда и са взели нашите материали? Но което е много важно, тук долу има една голяма структура, която според мен е втора по големина газова структура след Норвежката в Норвежко море. Това е конвенционален газ. И как го дешифрирахме? Намираме, че това е подлутина, просто е така. Тук са така също. Тая структура обаче... Тоест ние имаме находища на конвенционален газ. Ма моля ви се, точно това искам да кажа, че имаме находища на конвенционален газ и няма място за тези политически спекули, че нямаме алтернатива. Ето съм тренер по хандбал. Това съм правил цял живот от дете. Обичам спорта, обичам движението и чистия въздух. Енергийна независимост е за мен много чуждо понятие като концепция или темпа. Но на чисто човешки, такъв прост, разбираем език, едва ли в този свят на корпорации и на така този устрем на по-великите сили да вкарва в ини релси да живеем, като ини роботи, работи като пчелички за по-сериозни финансови стабилни държави. Някой ще позволи една малка България, която има една природа само и на един много готин кръстопът се намира и може да развива своя туризъм, да се превърне в една енергийно независима държава. Напротив, това е... Не знам кой разумно или трезво мислящ човек може да си го помисли. Няма такова нещо. България не може да бъде Швейцария на Балканите. Няма кой да го позволи. Първите пречки в началото, когато започвахме, бяха въобще да бъдем чути и някой да ни обърне внимание. Имахме проблеми първо институциите да разговарят с нас, тъй като, например, в областна управа на много срещи, които са правени с компании или с политици, с представители на министерството, което дава концесиите, ние искахме присъствие, искахме разговор. Беше ни отказвано многократно. Като на една от срещите ни беше казано от областният управител, че на следващата среща ще присъстваме и ние. Все пак ние представлявахме обществеността и тя имаше много въпроси. Срещата беше точно с Шеврон, компанията, която щеше да работи в Нови пазар. И пристигайки на тази среща, областният управител даже скри, че Шеврон са в сградата. Отричаше, че Шеврон са в сградата. При което стана скандал, тъй като министър Трайчо Трайков ден преди това беше дал на пресконференция, беше обявил, че ще има такава среща. Не бяха допуснати журналисти, не бяхме допуснати ние. Ние помолихме даже за 20 минути след като срещата приключи да зададем въпросите си точно към представителите на компаниите и те да ни убедят, че това е безопасно и те да ни кажат как ще работят. Тези хора ето така наведаха очи. Те не ни гледаха в очите. Ние започнахме да задаваме нормални въпроси. Нито ни поздравиха, нито се представиха, нито пък отговориха на нашите въпроси. Когато стигнахме отзад на паркинга, значи колата спря отпред, на парадния вход, когато видяха, че ние сме там, шофьора на колата я измести на паркинга, който е затворен, за да може да се срещне с тези хора. Защо се крият? Дебата беше едностранен. Наша страна имаше достатъчно много събития и изяви, с които да привлечем вниманието, да могат тези медии да информират населението. Но интересът от страна на медиите е много малък. Или по-скоро интересът е голям. Винаги присъстват, когато има някакво събитие.
достатъчно заинтересовани са, но след това нищо не се вижда и не се чува нито от радио, нито от вестници, което в един момент прави информационната кампания много трудна. Хората не знаят какъв е проблема, за да могат да се притесняват евентуално или да не се притесняват. Когато нещо не се знае, е трудно, много е трудно. Затова много голяма работа се вложи именно в информирането. Шеврон, идвал ли е тук, за да запознаем местните хора с това каква е тази технология, какви са евентуалните последствия от нея? Имало ли опит за контакт на фирмата с местните хора? Никакъв опит за контакт на фирмата с местните хора. Никакъв опит от страна на правителството за контакт с местната власт. Имало ли е опити от ваша страна да се свържете с компаниите, които искат да добиват чистов газ в района или с държавната администрация по въпроса или обратно, те да са се опитвали да се свържат с вас? Имаше питане до областния управител и мисля, че отговора беше, че няма да има такива проучвания. Впоследствие обаче се разбра, че ще има. Просто е въпрос на време. Имало ли обществено обсъждане по въпроса? Не бих казала, че имало обществено обсъждане, по-скоро от това, което сме чули. Имало обществен протест. И не само при нас, в Добрич, в Шумен, мисля, че има. В другите райони, които са предвидени за проучвания на първо време, в последствие за добив, може би. Но сега, за сега, нещата са, как да кажа, малко безтегловност в неизвестност. Определено притеснението и неизвестността остават за нас. Дискутира се до известна степен в публичното пространство благодарение на протестите, които имаше и когато започнаха да се отразяват в медиите, тогава възникнаха и въпросите. Специално тук, в село, населението е в по-горна възрастова граница, което е нормално. Нали, младите хора повечето отидоха по големите градове, но след тези събития мен започнаха да ме питат, нали, случайно като млад човек, дали не знам за какво става въпрос. И хората някак си подразбраха. Но реално не може да се похвалим, че е имало публична дискусия, организирана от властите или от някои от патронните компании. Практически информацията липсва по официалния ред. Официално нищо преди това при нас не беше обявено. Доколкото разбрах от местните хора, там също не е било обявено. В деня, в който е заработила сондата, по инициатива на сегашния кмет, който тогава е бил все още кандидат, се прави едно събрание, на което идва представител на фирмата, на Direct Petroleum, и започва да му обяснява какво ще бъде, как ще бъде. Какво точно им е казал, не знам, защото аз не съм присъствал, но самият факт, че се случва в деня, в който е първият работен ден на сондата, а не както би трябвало да бъде поне месец преди това, мисля, че говори предостатъчно. Казахте, че фирмата обещава, че ще оправи пътя. Да, да. Това, как го разбрахте? Откъде разбрахте за това обещание? Това, което беше, нали, шефа, още ми скучи да кажа името му, се подоплил се от пъща, ще направи, всичко ще направи. Представители на фирмата го казаха. Аз има работна ръка. Дори той тук е на самото начало обещава, че има хора от нас да работят. Малко ми ще има, без работа. А те двоха работиха румънци, малко българи. От село вземаха един, двама пазачи. После трябва трима пазачи, един общ работник и една жена, която дърсивира, храна да изсивира. А те обещаха по време на сондажа да има най-малко 10-15 човека работа. Обсъждането на ОВОС, който беше част от екипа, разработил ОВОС, че на това може да каже само инвеститора, който ще ги купува, него го няма тук.
Друг въпрос беше и на какви, вие казвате, че газът ще ни бъде евтин, това казаха хората, на какви цени ще ни го продавате? Отново нямаше отговори на този въпрос и отново беше казано, че това може да го каже само инвеститора, който продава. И че не могат и да отговорят на този въпрос, защото газ в тяхното селище ще се добива след 25 години. И стигаме и до третото нарушение и въпросите на хората. Добре, ние какво обсъждаме? Ставаше въпрос за Рогозина. Значи в Рогозина се оказа, че няма работна документация на компанията. Не се знае какво ще, как ще работят, с какво ще работят, за какво става въпрос. Оказа се, че има страшно много бетон в земеделска земя, чието предназначение не е променено. Значи при нас по закон земеделската земя, ако върху нея има бетон, тя трябва да се смени предназначението на земята преди да се излее бетон. А там има бетон, който е сигурно колкото 4-етажна сграда, а твърдят, че обектът е преместваем. Как ще го местят, не знам. Може би са овладели някакви по-специални технологии. Хората, които отиват на място, за да контролират технологията, говоря, са само трима души. Същите трима души, които издават разрешенията на компаниите, които да дойдат да проучат. Вие сами се сетете какъв ще бъде контрола.